Ега, ти деня мина, днес е 12-12. Моята майка вчера имаше рожден ден. Къв съм олигофрен. Ни се обадих. Сега се усетих. Тя е 11 декември, аз съм на 11 януари. Ега ти сутринта отидох там, къде трябваше разтоварваме тук в същото село на 3 км. Разтоварих, ама разтоварих след обеда чак. Вместо си направя 45 часа пауза, аз дойдох тук и се разправях с тия. В крайна сметка разтоварих, в момента съм натоварил празни туби за Кока-Кола. Някакво село Сигнес, нещо такова. Там в дясно от Марсилия. 900 и колко километра има до там, не мога скием на навигацията. Без цай си не мога го вида. Дали има чингета зад мен? Това с трактора ще се фрапира, тия зад него с леките коли също. Те са някакви такива зомбирани. Ако завия на червено, не знам дали няма ги пусне тия първо, ама не ми се върва. Не можах да разбера палец ли ми дигна или среден пръст, тоя с трактора, ама дигна някакъв пръст. От тук сме за Париж, магистрала 13, от Париж надолу шестицата там Оксер, Лион. Добре, защо има 30 ограничения? Тук 800 метра има 30 ограничения. Странна работа. Аз трябва да си пусна Waze-а. Да няма тук някаква камера. Как мога да служа тук 30 ограничения? Това е олигофренска работа, не е истина. Ей, как си е направил това да му свети реното? Целото в такива диодчета светещи. Не знам дали се видя на камерата. Весело, ама малко... Тако. Влезте в колелото и вземете втория изход. А тия тук ме накараха да опъна въжетата и сложиха пломби. Защото било за Кока-Кола и трябвало такова Кока-Кола държели да има пломба. А празни туби воз.
пластмасови туби, 4 тона и 700 кг е целият товар. Влизай да, влизай да. А, той ще учи изпревари и това. Аз не мога изпревара заради този бус тук и... Не продължавам, мома, ама се влачи, защото... Тако... Байра си е сериозен, ама аз поне съм с 4 тона, в смисъл под 5 тона е. Товарам 4700 и нещо. То сега ще влезе ли пред мен с бус? Я ти след малко ще се стъмни, а днес съм карал само 1 час и 8 минути до тук. Айде тия да ме изпреварват с леките коли, но те не ме изпреварват. Гледай как карат. Тук между другото имаше някъде радар. И то от дясната страна така. Трябва да се внимателства. Много коли се натрупаха. Да, светкам ти, влизи. Приготвям се, мома, ама виж какво стана. Заспахме тук, с 85 се движиме. Понеделник вечер, 12 декември. Деня мина. За целия ден съм минал до тук 30-40 км. В смисъл там, откъдето седях, 22 км беше до разтоварния адрес. 25 и сега съм минал 10-15 км. Откак почнах да снимам клипчето, даже май няма 10 км. А денят мина тъпо, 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 тъпо. Тие беха объркали номера за разтоварването, референцията.
Не, сапа се стеснява пътя. И да искам да го изпреваря, набивам спирачки, защото само че заставаме така да не влезе някоя кола пред мен, защото те са нагли тия с колите. Ай, гати. Как не обичам да карам по тъмно. Въпреки че днес ми почна късно работният ден. Разтоварването ми е утре на 1000 км, го кажи. Дали са ми от 8 до 14 часа да разтоваря. А то реално аз не мога да мина половината път. То как близо ми мина сараното, го бех закачил, така ще се лепне отпред за предната ми броня. Че някой сутринта беше питал в коментарите в най-дясна лента ли трябва да караш, може да си караш в която лента искаш. Няма някакви такива. Пред нас е пловдивски камион, аз набих спирачка, защото ми влезна, нали, предупредима за превишена скорост. А нямам идея колко секунди след като светне, може би имам 10 секунди да намаля. По принцип, когато искаш да не минаваш касите, от тука се излиза. Е, от тука, там през кръвото, снимали сме много пъти. И после се включваш там, това когато отиеш към Врелукс. Сега отиваме към Париж. Пак има един национал за Париж, ама аз тука. Оня ден, като идвах насам, карах националите, там Дрелукс, Еврелукс, 1000 кръгови. А, някой беше написал в коментарите, и то доста дълго описание. То е паметник, означавал, какво означава? Победата на Нормандия ли? Нещо, не мога да се сета. Нашествието на нормандците ли? Някакво такова има му е сложил тоя скулптура. И пича беше копирал много дълго коментар там, обяснение за самия паметник. Ма за мен е някаква глупост. Това съвременното изкуство е много странно. Няма нищо общо с скулптурите на Микеланджело, Леонардо. Не, всъщност, когато се излиза за Еврелуксел тука, на той изход или на следващия се излизаш, след мост. Тука, да, и се фаща елония път. Так. И си на това. И си на
Там излизаш на Национал 154. Иначе мога да минеш, защото тук па има там няколко баира, ако си тежък товар. Аз на Валтърс на маркетата, те бяха доста тежки. Минавал го оттам, па после почах, защото 5 евро и някакви центове взимаше тук на касата. Защото то е еднократно, е тук сега излизаш и там за тази отсечка е от тук, където се движим, от този изход до там. 5 и нещо ли, 6 и нещо взимаше. Ама... Ай, то, в смисъл, аз отдея, като идвах, го снимах тоя радар. Е така, запален, изгорен, е така трябва да се прави. Но въпреки, че тук, примерно, за леките коли, тоя радар не снима камионите. Тоя радар снима, примерно, над там 120 или 130, колко му е заложено. Но тия високите, където снимат отделно мерят скоростта на камионите, са много гнусти. Защото, примерно, на места такова спускане, камиона може да си го засилиш спокойно. Обаче, щом си над 90, те снима. А леките коли, примерно, ги снимат там над 120 или 100. Не имам идея колко е. Даже изобщо не заглеждам знаците тук за леките коли. Ема това е РС пак събота и неделя. Тук. В смисъл не от тази страна, а другата на идване. Снимах там в събота, като спрях. Аз първо спрях на касите, където са от 154-ката, като се идва, нали, да се включиш тук. Имаше един камион, седеше на паркинга, там има за 10 камиона места. Спрях първо там. Има знак, че има туалетна. Нали, погледнах от камиона, не видях туалетната и запалих и дойдох тук на това ере. Е, там бях спрял на края, крайния камион, където има место да се спре. Ей, хората са наспирали вече. Свършили са им часовете, карали са 9-10 час. Там един 9, друг 10, как му се падне. Аз днес няма да карам 10 часа, защото стана много късно, да? Даже и 9 няма да карам, защото ще карам веднъж 4 часа и половина. То ще стане към 9 часа. Абе, ще видим, божа работа. Ама аз и 9 часа няма да мога да ги карам, защото то ми свърши работното време. Не мога да сета в колко потеглих сутринта, в 9 и нещо. Нали, имам 15 часов работен ден. Мога да такова, тук има 70 за камиони, да не са сложили и радар некъде. Превишавате ограничението на скоростта. Дали има радар? Ти отпред май набиват спирачки.
Люре, как му служат 70? Да, има спускане. Ама всеки къде има нещо в главата, знае колко му е товара, какви са възможностите на камиона. Шутър е задължително за всички да е 70. Това е пълно безумие. Не, ги е ти отият са по 154-ката на там. Евреокс. И така. Аз първо е тука спрях. Има знак, че пише камион, нали, туалетна. Не, сега са 4 камиона. Аз като спрях оня ден в събота, имаше един камион. Поляк, мисля, че беше. Сега има 4 км изкачване. Но сега се спускахме, беше готино. Сега на изкачването... За сега държи 90 на 12-та. Натиснал съм гъста до дупка. Гайлон, Лесън Делис, все там. Преди само оттам минах, помните ли? Иначе пътя е долу там, къде се движи оня камион. Е, това е национала там за Евреокс. Е, тук се включва, минава отдолу. Ама има няколко много зверски баира там, на национала. И когато си тежък товар, тия пари къде ги спестяваш тук за магистралата 5-6 евро, там ги даваш за нафт. Особено сега как наприха нафта по 2 евро, по-хубаво да си караш по магистралата. Така, време е тук да закривам тия, да не ми светат в очите. Некой ме беше питал в коментарите, що ги закриваш тия, защото ми светят и ме дразнат. А на тази навигация нещо и стана много късно, с един дневен режим до много късно. В смисъл, аз сега и намалявам яркостта, обаче седи в дневен режим. Е, сега след малко като се стъмни, свети много неприятно. Иначе в нощен режим става черно и пътя е бял. А сега, нали, е зелено. Такова пътя е червен. Много късно. Чакам 8 часа. А то сега след малко ще стане тъмно. Готини пешеходни такива мощчета се направили, закрити да не те вали дъжда. Така, след 2 км сме на касите. Аз да си преметна предварително колана, защото ще забравя. Преметнах си го. И сега след 1 км гасим клипчето, казвам ви весела вечер. Натам надали ще има нещо интересно. В смисъл, ще минавам през Париж. Надявам се, въпреки че аз ще фана баш когато негрите и арабите излизат от работа. И ще е нещо страшно, ама какво такова? В смисъл, най-вероятно ще има задръствания. Така, касите след 1 км.
Не виждам от тук дали има полиция, ама за всеки случай сваляме телефона. Няма какво свалям телефона, право го гаса. Не, ще го сложа на пауза и ако има нещо интересно, после ще снимам. Ай, бандата! Вече е почти тъмно навън. Обаче на камерата се вижда все едно грае слънце. Много странно. Редовно ми прави впечатление точно това нещо. И винаги го споменавам в клиповата, сега се сещам. Това е насмърчаване. Това са подстъпите към Париж. От запад идваме. Париж е пред нас, на изток. Магистрала 13 от Руан. Тук тия си имат атомна централа. Порчевиле. Нещо като нашия Козлодуй. Не Козлодуй, а... Къде беше атомната централа, бе? Точно на Козлодуй, мисля, че. Или на Белене ли беше? На Козлодуй. Атомната централа в България. Една единствена. Продават ефтин ток навън, а българите плащат безумно скъп ток. Това не мога да си го обясня, някаква политика е зверска. Сега умишлено, значи, не знам, гледате ли си показанията на електромерите, обаче сега идват малки сметки за ток, защото те пишат по-малко киловати изразходени. И сега като дигнат цената, защото те вече май излезе на свободния пазар електроенергията, не съм сигурен дали излезе вече или съвсем скоро ще излезе, но всички те тия киловати, които са ви спестили, нали, и всеки се радва, малко ток плащам, малко ток, и после на новата цена, аре бам, примерно 200 киловата на новата цена, която ще е много по-дебела от сегашната. Абсолютно беззаконие цари в България и съвсем умишлено всъщност се цели народа да бъде обеднен максимално. Рамболет. Това всичкото преди го карах, въпреки че тук в момента мисля, че е безплатно, защото минахме една каса. Или тук па вече по-надолу пак имаше каса към Париж, защото те до Париж са колко, дали има 50 км, не знам колко са. Ама това рамболет съм го минал само по национала с моите камиони. И това назад, Майнтенало, там не знам си какво. Всичко карах си само национали. Ама тук сега... Оня, бе, ми далха маршрут там по 154-ката, аз го снимах. Дрелокс, Еврелокс, 1000 кръгови, тако. Ама вика, маре, аз така или иначе... Имах часове, имах всичко. Въпреки че на отиване им казах, предупреди ги. Викам, ще си карам по магистралата, та тук 13-ката. И та едната преводачка ми вика, еми на твоя отговорност. И вика, мара, тия ще фанат да ми удържат някакви пари за магистралата тук, защото са уникални мангасари. Много тъпа фирма, отвратително, изключително тъпанарска фирма. Е, лоджи вид.
не се лъжете изобщо да почвате в нея. Аз излагах, защото обадих се на Ева тогава, когато реших да почвам. И тя вика, да, вика, много по-добре от как беше преди. Аз преди съм взимал 3600 евро тук. Това беше преди 16 години, когато живота беше точно 10 пъти по-евтин от сега. И аз викам, а, сега ще са 4 сигурно. Защото за тая работа тук трябва да се взима минимума 3600. В смисъл с начина, по който аз работя. Примерно има колеги, където не си дават толкова зор, при тех трябва минимум да е 3000 евро, примерно. За тази работа, която аз я бачкам по този начин, 3600 твърдо трябва да се взимат и отгоре. Ама не. Не плащат по принцип, пише, нали, само парализационните плащат по 50 евро. Иначе всяка фирма испанска, абсолютно всяка испанска фирма, когато не си в гаража събота и неделя, си плаща там по 50-60 евро, нещо такова. Нямам спомен колко взимах в Иго и Пачи, но се плаща. Абсолютно всички испански фирми го плащат, тук не се плаща. Аз мислях, че то ще се включи тук, но то включването е доста натам. Въпреки, че то ако ускори яко... Пловдивски номер. Трябва да му направим место на нашия деца. Ама не. Той е такова. Изостана много. Беше дал газ, щех да мина в другата лента да му направя място. Ега ти в момента екрана на телефона ми свети в очите много силно. А навън си е... Нали, в смисъл не е тъмница, но си е тъмно. Лес Мореаукс Мелуан. Какво снимаш? Аре, после в Париж бузат ще снимаме, защото ще фанаме баш най-голямата буза. Въпреки че аз примерно съм карал до тук час и 11 минути. Може там вече като стане тарапаната, ако има някаква тапа жестока, мога да спра да направя 45 минути, докато... Въпреки че то за 45 минути, то си има задръстване в Париж от 12 часа вечерта. Примерно. Защото аз не знам колко милиона живеят в Париж. Ама страшно много народ. И примерно един свършва в 5 часа работа, друг в 6, друг в 7, друг в 8. Кой си има, трафик си има, сериозен, постоянен. И така, аре бандата, много весело за сега и умнат. Газ на тази лека кола.
карам. Не става за каране. Това е черния Париж. Тук дали има някои французи по тия коли, ми е много интересно. Ай, карай с това Пежо, бе. Пичара ми, тук са три ленти. Ми в най-десната, не стой в средната. Браво, ти се. Коби Го се казва фирмата. И шофера най-вероятно е негър. Не можах да го ския, много беше тъмно. Тук между другото това се води национално, нищо че е три ленти и такова. И трябва да спра камерата, да си пусна лейза, защото някой радар мога да ме снима. Аз си карам с 90, а тук по принцип за камионите 80. И а тия с леките коли, те си карат бавно, защото са олигофрени. Тво ги правиш? Версай. Това е района на Версай тук, където са тия сиромасите, къде едно време са си правили палатки тук в Версай. В смисъл, тук съм минал много пъти, ама никога не съм влизал е там да видя тая истинската. Защото като чуеш Версай, нали, в смисъл, гледал съм в интернет замъци такова, ама друго е на живо да го видиш, да си направиш едно клипче, където ти остане на старини, да си спомняш. Викаш, внуци тук, вижте къде е ходил дедовия в Версай. Или в Бъкингам, или такова. Готино да се документира такива неща. В момента какво снимам, нищо не се вижда. Снимат, виждат се фаровете на колите от среща и стоповете на тия, къде ме изпреварват. И така, ара бандата. Гледайте какво става. Това е Париж. Зад мен е докъдето се вижда километри километри полицейски коли. Гледайте в огледалото. Погледнете колко са много. Нещо става в Париж, най-вероятно размириците, защото никой не иска ваксини, никой не иска терор. Колко полицейски коли отидоха, не е истина. Тия тарикатите ще са на Делавара, къде се шмогнаха зад тази група. Неколко такива, явно от различни управления, от различни градове, отиват. Нещо става в Париж. Това е тук подстъпите, национал 118, тук да излеземе сега на шестицата надолу за Лион.
Обикновено трафика е в обратна посока, не излизам от Париж. В момента е 6 и нещо ли е, не мога да видя точно колко е часа. Обаче е от посока Париж, са задръстване. И така.